Така, здравейте на всички! Първо искам да започна с това, че от Tokyo Treat ми спратиха ето тази кутия. И може да намерите първо започна с това, може да намерите линк към техните сладки долу в описанието. Ако желаете да опитате нещо по-различно, може да си закупите малкия пакет за $15, обикновения пакет за $25 и премиум пакет за $35 на месец. Зависи сега за колко месец абонирате. Използвайки кода долу в... т.е. линка долу в описанието и също така всеки месец има различен пакет и остава 4 дена до майския пакет. Също така това видео е спонсорирано от тях. И да, долу в описанието може да намерите техния сайт, да проверите кое колко струва, да проверите какво има и каквото желаете. Може да проверите, дори може да си поръчате мисо. Да. Обаче, както и да е, днес искам да ви покажа какво всъщност са ми пратили в тая кутия. Първото нещо, което виждаме в кутията е ето тая книжка, която ние в България отваряме книжките от ляво, от дясно на ляво. Фак. А те ги отварят от ляво на дясно. Тоест, така. А ние отваряме книгите, така. Да. И като цяло тук пише вътре кое какво има. И нека направо да започнем с първото нещо. И първото нещо, което ми прави впечатление, е ето този шоколад. Е така, да го замъгля, не знам. Така, Дарс Уджи Маха. Така, нека прочетем въобще какво е това нещо. Обаче за мен е някакъв шоколад. One of the most popular chocolates. Значи това е един от популярните шоколади в Япония, доколкото мога да прочета. Добре, то се отваря като, нали знаете, на тези на милк шоколадите. Кутията ще я държа тук в мен, защото няма къде да остава. Ако оставя тук, ще... Ако оставя тук, половината от камерата няма да се вижда обаче. Защо шоколад се отваря от тази страна? Добре, за пръв път пробвам някакви такива работи. Така че ако някой иска да ми прати нещо, може да се свърже с мен на имейл. Обаче както и да е. Значи, мирише на черен шоколад. И... Вау! Това всъщност има... Има доста странен вкус. Значи има вкус на шоколад и на... На някаква... Като билка е на това нещо е тук. Да, всъщност. Знаете ли какво? Ще. Хапи един. И вижте отвътре как изглежда това нещо. Зелено. Обаче мен ми харесва доста. Доста хубаво. Това е шоколада. Така. Следващо нещо, което може да видим е тези огромни учени кръкчета ли с това? Не знам какво са. Така, тези кръкчета, което сега ще прочетем какво точно е това нещо. Обаче лично мен книжката много ми хареса. Книжката е адски яка. Боже, защото съм фен на аниме и такива работи. Обаче както и да е. Значи тези кръкчета се намират в малкия пакет. После идва обикновен пакет и идва премиум. На мен са ми изпратили премиума. Обаче ви може да поръчате малък, обикновен или премиум. И може да се абонирате за сайта им, който струва не знам колко долара на месец, вие сами ще видите. 3 месеца, 6 месеца и 12 месеца. И всеки 3 месеца ще изпратя такъв пакет. Ето такава кутия. Да. И това, какво е това? Това нещо е Have fun with these cute rings. Shape potato snack. Значи това е нещо като чипс в формата на пръстени, кръкчета или както искате да го наречете. Направо отваряме. Доста здраво е опаковано. Значи има мирис на... Знаете ли ги едни... Имаше в България. Едни помбери се казваха... Мечета. Има мирис точно... Точно такова. Ао. Доста твърди. Обаче са доста вкусни. Това е нещо доста хубаво. Какво пише още за него? Извинете ме ако чух хрупането. Обаче виж къде е микрофона. Нямам друг микрофон, който да виси отгоре някъде друга. Обаче това нещо е много хубаво. Солено е доста.
Обаче мен лично много ми харесва. И ако си взимате small package, не е лошо, опитайте го. Обаче както и да е. Нека преминем към следващото нещо. И това нещо са... Какво? Какво е това нещо? Добре, защо правят така? То нищо не става, майде. Уау, това е доста здраво пакетирано отгоре. Отдоле добре, че се отлепва. Нека го извадим първо. Това са някакви пръчки. Това яде ли се въобще? Стойте. Стойте ви има какво е това. Why not start the spring season with new chopsticks? Each include a pair of pink and green chopsticks with beautiful cherry blossom design. The chopsticks have a neat ringness that will make easy to pick even a more slippery noodles. Това са японски пръчки, между другото, за ядене. Хората ви пращат японски ръчно и не знам да са ръчно и заплатени, обаче са адски яките хора. Вижте ги просто. Чакай, че малко такова. Виж, аз дори не знам как се работи с това нещо. Аз не знам как се работи с това нещо, обаче изглежда много яко. Виж какви са хубави. Да, нека да правим като бюти чаналите. Аз закриваме. Обаче пак казвам, те са... Как се използва това нещо? Как се използва? Как? Много са хубави. Много ми хареса дизайни. Има и оранжеви. Розови, за момиченци. Да. Така. Това са за някакви макарони, спагети или каквото, както вие желаете. Ние в България, нали, естествено не е с вилица, защо не? А между другото искам да ви покажа е това нещо. Вижте колко яко изглежда. Да. Ето. Чакайте направо да подигна всичко. Ето. Така. Следващото нещо. А, тук има доста неща. Следващото нещо са... Това за мен е дъвка, така че ще го питам по-късно. Това за мен е дъвка. Направо отивам на ей това нещо. Оле боже. Ей това нещо. Това е някаква... Някаква близалка. А да те, това се прави между другото. По-ще ви покажа в тетрад, в книжката. Това се прави. По-ще го извадим накрая, ще го направим. Има една формичка, нещо, което тук ми трябва да го... Мале, това много трудно. Има една формичка вътре и ще ви покажа. Трябва да се извади. Леле, това... Това знаете ли какво е? Това са отнение близалките. Къде като деца всички измучахме. Това е. Сега ще ви прочета. Coca-Cola Diamond Drink. Това е близалка с вкус на Coca-Cola. Diamond are a girl. Ascenda, така. Best friend. Значи диамантите са най-добрият приятел момичетата. Помнете това, момчета. Така. This time we bring you the cute eligible that can also be worn. Enjoy the fun diamond shaped Coca-Cola food drink by showing the rock of your friends. Това. Това се яде. Да. Това се яде. Не е това, къде си мислите. Ма доста. Има вкус на кола, сериозно. Има вкус на кола. Да. Това тук е кола, дами и господа. Това тук е кола. Обаче го става вътре. Сега не мисля да си го смуча. Това е близалка между другото, която има вкус на кола. Така, следващо нещо, къде имаме, е това нещо. Cotton candy. Оли, близалката ми лепне. Това за мен е захарен памук. Така, fond stands carnivals. Cotton candy is one of those snacks that make you feel nostalgic of your young. Значи това нали знаете на сборовете, на градовете, на фестивалите, на някакви такива работи, че има захарен памук, къде го правят. Това тук, дами и господа, е японски захарен памук. Нека. Всичко тук е... Оу! Всичко тук е залепено, само ще го изпращат. Ама то е верно. България, Токио или Япония. О, what the fuck, това защо толкова трудно запечатано, бе? Holy shit! Опа, подаде. Тук си личи, че сме били в фитнес, а... Това е... Значи това е най-добре мирищи захарен памук, който съм помирисал някога. Има вкус на ягора, т.е. мирис на ягора. А колко е мек! Е, той...
Това... Това е най-вкус си захар, по който съм вкусвал. Але, много е мек. Вижте го. О, фак. Вижте как само се цепи. Или се късна, не знам. Аз съм прасе. Прасенце. Това е много вкусно. Пате, вижте как се къса, бе. Да, ме помня на детството. Ще го затворя. Абе, не, бе. И аз тук, бе. Ама хората искат да гледат други работи. Това е. Това е много бъл. Извинете, бе. Не съм си взял... Чакайте са, преглътна. Извинете ме, не съм си взял салфетка. И не, тук няма салфетка. Те хора, дали са ми спратили някоя салфетчица, бе? Не, салфетка не намирам. Обаче носа вода. Поне вода съм си взел да преглъщам, да усещам различните вкусове. Я вижте какви бисквитки. Какви бисквити яки. Те бисквити Тухато се казват. И сега ще ви кажа какво има тези бисквити. Така, Pro-Snack Franchise. Така, Haverst has released a new match chocolate for favor. Значи това е с шоколадов вкус, обаче има някакви билки, доколкото разбрах. The new flavor is high quality green tea from UG in both cookies and chocolate. Значи в тези бисквитки има зелен чай, то висококачествен зелен чай. Сами можете да видите. Да няма се камерата да фокусира всичко. Нека направо. Да, това мирише на шоколад и на зелен чай. Което ми напомня мисълта, също така е, ето този шоколад, който ядох преди малко. Чакайте го. Ето този шоколад. И той мирише на зелен чай. И това мирише на зелен чай. Ето какво изглежда нещо. Шоколад и зелен чай. Даже са ми моите чай. Те са зелени. И да. Те са адски вкусни. Вау. Това нещо, може би са е най-вкусно нещо, което вкусвах. Разбира се, след това нещо, да. Това е много вкусно. Обаче това не е лошо. Има като... Накрая се сеща повече зелен чай. Да, накрая се сеща повече зелен чай. А през другото време е шоколад. Ударете един лайк за тези бисквитки. И за целото видео. Така, какво имаме тук още? Това е... Вау! Това е някакво като желе. Някакво желирано. Вижте го. Значи... О, вау, това е... Това е желе, наистина. Ще го ставя тук. Не, вътре си го прибера. Ще извадя. На всичко ли слагат зелен чай, тези хора? Вижте го това нещо. Отново май сложи зелен чай. Я да прочита какво е това още, бе. Значи... Това нещо... Опа. Това нещо е... Skewer Chocolate Match Green Tea Favor. На всичко слагат зелен чай. Да. И между другото, тези бисквитки са в малкия пакет. Чипса, ей тези кръгчета пак в малкия пакет. Ей това нещо, което ви показвам при малко, е от малкия пакет. Това близалката е от малкия пакет. Любими ми захарен памук е от малкия пакет. Това нещо пак е от малкия пакет. И тези дъвки за мен пак са от малкия пакет. Отдолу пробвахме... Също отдолу не сме пробвали нищо от обикновения пакет. А от премиума пробвахме... Т.е. пробвахме само шоколада. И ей тези пръчки ги взехме. Т.е. ето ги, които са много хубави. И да, има някакъв сок между нектар, който от тук го вижда, с малко ще го извадя. Обаче нека първо опитаме е това нещо. Това десертче. Това не знам какво да очаквам въобще от него. Може би ще бъде също като шоколада. О, че ми се лъзгат. Лъзгат просто, извинете ме. Дано когато ми не е отрезана, нали? Обаче е така. То мериш на зелен чай. Да, то това мериш на зелен чай. Обаче на шоколад, вижте какво е зелено. То... Вау, това има шоколад и вафличка.
Значи отгоре е зелен чай. Вътре има шоколад, но съдата има вафличка. Това е доста вкусно това. Има вкус като на бисквитите. Да. Като на бисквитите. Обаче мен ми харесва доста. Всъщност всичко този пакет е хубаво. Все пак това са сладки и са от Япония. Дя си на вас да ви харесва. Как тук се права на фарсенца и си ям. Хора, не ме съдете. Може си поръчате ви отдолу в описанието. Ако желаете, също така може да споделите клипа, ако ви харесва. Нали това е задължително, нали? Обаче както и да е. Кажете ми долу в коментарите, ако сте стигнали до тук. В момента сме на 15-та минута. Вау. Обаче тук има адски много неща, адски много. Опа. Тук имаме някакви пуканки. Вижте. Ето го и пакета. Който от медиума, ако не се лъжа. Един момент. Един момент, значи тия сладки са от регулър пакет, точно така, от обикновения пакет. И са като нашото кроки. Поне така изглежда, обаче малко по-твърди са мен. Вау! Това има вкус, буквално като на... Това е много хубаво. Това е много хубаво. А това е розово. Това е сладък чипс. Как го начем? Значи... Има вкус като много хубаво това нещо. Съжалявам, обаче това нещо бие всичко. Това е като... Значи... Как го обясням? Като кроки. Бестини, така както иско наречете. И захарни пуканки. Но... Много хубаво това. Това е шампион. Следващо нещо. Идва ето този сок. Който е от Кока-Кола между от сока. Чайте го разклада малко. Ето тук ще го става. Виждате ли го? Трябва да се вижда. Сока. И е from Coca-Cola. Сока е от Coca-Cola. От череши. Това е от... Това... Али, това беше много хубаво. Мирише на нектар от череш точно. Това е нектар от череши. С млеко. Това е с мляко между другото, да. Има вкус на мляко. Малко тук ние сме на диалект, обаче. Това нещо е Be the first to try this unique Japanese cherry and cherry blossom flavored milk tea by Coca-Cola's popular tea franchise. Coach Kaden. Не мога да прочета. А уж в един клип случихме да говорим на японски. Ето че този клип дойде. Дойде време да използваме знанието от там. Sakuranobo Royal Milk Tea се нарича това нещо. И е млеко с вкус на череш. И адски хубавото нещо. Това нещо е много хубаво. Обаче го става ето тук. Така, следващото нещо, което идва тук е... Ето това нещо, което прилича честно да ви кажа на роза, т.е. на... Нали знато ние са свещите? Свещниците? Това как се отваря? What the fuck? Абе, отваря отдоле, бе. Ето ко отдоле напреко. Какво? Моля? Какво? Това са някакви, между другото, бомбонки. Купено Sakura Competio Candy. Competio са traditional Japanese sugar candy that comes in many different colors. Това са захарни японски сладки. Това е такова. Сладки, да? Това е. Те се смучат, обаче няма време. Имат вкус на... Не знам. Но сега не съм ял такова нещо, обаче съм много вкусни. Имат вкус на... Как да го кажа? Като бомбони са, обаче е много хубав мирис.
Мнеко е кой ял теменушки, имат вкус на тях, обаче мили са ми по-хубави. Дори вкуса не е същия. Аз някакви на там тях, техни цветенци, такива работи. Обаче са много вкусни. Всичко тук е вкусно. Абсолютно всичко тук е вкусно. Това са жирени бомбони. Това тук съм сигурен, че са жирени бомбони. Това тук за мен са жирени бомбони. Няма да видя сега какво е това. Това нещо, между другото, това е в премиума, както и млекото. А тези бомбонки... What? Тези бомбонки? А не, ето ги бомбоните. В регулърс. Стандартния си. И това нещо е... Enjoy the cute and tasty animal shaped gummy. Това са бомбони желирани с формата на мече. Обаче имат много такова, много силна миризма. Не знам от кого спрям, обаче имат много силна миризма. Ето ги, вижте. Вижте ги. Чакайте. Много ги пласа. Имат много силна миризма. На... Чакайте след това как се казваше на... Как се казваше, бе? На грозде, грозде, това е грозде. Това е грозде. На грозде. Тук имаме... Слон? Не. Хипопотам. Тук що изявахме хипопотам. Много са хубави. Нищо общо с нашите харибо. Нищо общо. Имат доста силен вкус. Това, дами и господа, тук е. Може би... Е нещо като нашата баница, да? Вижте го това нещо, вижте го. Това прилича на нашата българска баница. Какво? За Бога е това нещо. Как... Чакайте, че това как се отваря... Воу. Аз съм неграмотен по отварянето. Обаче аз обичам да правят боксинги. Винаги си мечтал един канал за анбоксинг. Това ми е любимото нещо да прави да гледам. Анбоксинги. Според мен и на вас ми харесва анбоксингите и не знам. Скъсах кутията. Обаче ми кажете долу дали обичате анбоксинги. Ето как изглежда отвътре. What a chocolate pie. Това е някакъв шоколадов пай. И тук има... Я стой, бе. Това не бие се печене. Я стойте. Това не се пече. It's another steep snack found at convenience store but the country. The bite-sized snack is basically light because of the freezing taste of chocolate in the center. This time we bring you a rich green tea flavor edition, which gives a classic Japanese snack twist. По принцип това може да намерите във всеки техен магазин, такива работи, обаче с шоколад. А нашите приятели от Tokyo Treat са ни пратили с зелен чай. Те хора много обичат зелен чай. О, вау. Обичат много зеления чай, като гледам. И на повече трябва да слагат зелен чай. Ето как изглежда това нещо. Това са като малки... Не са банички точно. Не, точно като банички са. Точно като фурнети. Фурнети е думата. Това нещо са като фурнетите. Обаче са много вкусни. Да. Това нещо са като нашите фурнети и са много вкусни. Какво имаме тук? Имаме от Токио 30 отдоле поставка, да не замърсиме нещо, т.е. като подложка. И останаха 4 работи. Което идва да опитаме кафе, лате, грин, литъл ти, сакура, сако, лате. Чай това го прибера. Тие са много вкусни сладки. Те са малко соленки, обаче повече са сладки. Ето това нещо. Това нещо. 4 вкуса бомбони. Винаги бръщам тая книжка от обратната страна да отварям. Така. Enjoy the different flavors the Sakura Sako Little Candy offer. Each individual wrapped candy cost cherry blossom shape. Това идва в някаква форма на череша. Тоест в цвета на черешата. Цвета. А, отвори. Тъмън се. Хора, вижте ги.
Значи те имат различни цветове и различни вкусове според мен. Обаче нека питаме жълтото нещо. Жълтото е банан, червеното е ягода, черното е кафе, а зеленото е зелен чай. Това наистина... Това мирише на банан. Нормално, браво Марио, все пак пише банана латте. Тоест... Това наистина е банан. Това има същински вкус на банан. Точно като на банан. Това са много хубави бомбони. Банан. Има вкус на соковата фурина, банана. Не. Той буквално има вкус на латето на банан. Пил съм такива топли напитки, топъл шоколад, банан и такива раути. Имат същия вкус като на банан. Супер са. Обаче това трябва да го сдъвкам. Така, следващото нещо, което идва, са ето тези раути. Чакайте един момент да ви кажа какво са. Това тук е Sakura Mochi is a traditional Japanese snack that consists of pretty pink colored rice cake with a sweet red bean paste center. Това вътре има розов... Това ще бъде... Това ще бъде доста странно. Има розов рис, завит с някаква гума. Тоест... Сега ще ви кажа с какво е завит, чакате. Това е доста... Ето как изглежда, но малко. Знаеш, като суши, обаче не сладко суши. Cherry Blossom Leaf с... Пак от череша. С листо от череша е завито, този розов рис. Red Bean Paste. Има червена бобова паста в средата. И цялото това нещо е обвито в шоколад. Ето в шоколад. Това има... Значи най-добрия аромат отива при това нещо. Най-вкусното е ето това нещо. Това е много хубав миризма. Ето да реклама. Някаква бомбона. Обаче аз съм разбрал правилно. Това има същия вкус като ей това нещо обитото с рис. Това е много вкусно. Те бомбони са много вкусни като цяло. Добре, и останаха са само няколко работи от тук. Нещото, което остана, е ето това, което не иска да отваря, защото видях, че имам малко желе. Също това ще бъде за финал. За финал ще бъде най-интересно нещо. А това тук е някаква близалка сега. Нека да отворим, ето вижте я. Някаква слава маката. И това нещо е от регулар пакета. Направи си сам бомбона. Така се води това нещо. Дай кенди. Do it yourself. Ще се отвориш ти. Така, имаме тук някакви две поставчици. Това трябва да се откъсне. В едното трябва да налееме бомбоната и да затиснем с другото и да го затворим. No Indians. И така ще се получи някаква бомбона с някакво личице. И тук имаме... Тук имаме едно от нещата. Тук имаме второ от нещата. Тук имаме и близалка. Ето го това нещо. Така, това нещо... Къде отиде? Стойте. Това не може shape to which soft and clean. Знаете ли какво? Това ще го направим накрая. Сега нека направо питаме и това нещо. Ей това нещо. И това е последната част от пакета. С което благодаря на Tokyo 30 отново, че ми го изпратиха. И късаме. Късаме това нещо. Отваряме. Това има... Вау! Има доста странен мирис. Какво е това нещо? Това е... Това мирише на кисел зеле. Честно казвам, това мирише на такова. Дисуник,
Пикаут радих знак катрай. This pretty core dragon rest are back in semi sour barin and have a crunch taste on them. Да, това между другото верно с от такова направено. Той с от такъв сос, не така учен. Моля? Cute ring shape potato snack. Това... Не, не това е. Радиш снак катрай. Това е... Не знам, това дори не е... Аз такова нещо за пръв път виждам. Има вкус на... На кисел зеле, да. Това нещо... Има доста странен вкус. Някой може му хареса, ако обичате по... кисели, по-огорчиви храни, а други не. Обаче като цяло това всичко тук е доста вкусно. И остана последното нещо са тези работи. Тези две работи, които тук ще ги направим в момента. Правим ги. Тези две сладки работи. Така. Това нещо е като дъвка, желирано. И с тези клечици ще трябва да поставим в един от макетите, или нека така ги наречем макети. Ето клечицата. И я поставяме и тук, не, тук. И тук поставяме клечицата. Така. Следващото нещо, което ще направим е да изсипеме това нещо. Или просто да... Не бе, клечица. Майстор Мани. Така, да откъснем от това нещо. Примерно яйкото толкова. И да го поставим ето тук. Да. Следващото нещо, което идва, е да натиснем с това нещо отгоре. Колкото и... О, вау! Това как ще стане? Дали пък не сложих твърде много? Майче, сложих твърде много. И да го натиснем. Пише, трябва да натиснем, да. И нашата близалка или сладка. Ами нещо такова се получи, обаче аз съм неграмотен и не знам как да го направя. Обаче кой е пука за такива работи? Направя си го. Това е много вкусно. Това е дъвка. Не дъвка. Има вкусна дъвка. Обаче не. Обаче е да вкусно. Доста вкусно. А другото е с ягода. Другото е с ягода. Няма смисъл да го отварям. Обаче всичко този пакет е доста вкусно. Това е най-вкусно нещо целият пакет. Надявам се клипа да ви харесвам. Пак искам бъде толкова триц. Долу в коментар. В описанието ще намерите линк към тях. Може да им проверите сайта. Абонирайте се. And don't forget. Stay cool. Tell me pretty lies. Look me in the face. Tell me that you love me.